скъпи младоженци, преминете по синия цвят. Той е символ на нашето българско небе, небе без войни. Аплодисменти! А сега преминете по този важен цвят, червения цвят, който свързва двата рода завинаги. А сега по стар български обичай, свекървата и свекъра обострищат младото семейство с хляб и мед, да им е станък живота. Също гледам, има и сол, както хляба и солта са неразделни, така да бъде младото семейство завинаги. А сега искам шумни аплодисменти за кръстника и кръстничката! Както е сладка тази мед, така да е сладък живота на младото семейство! А сега другата част. Младото семейство, мощно бъртило, младото семейство ще отмие за радост и щастие. На здраве казваме на младото семейство. На здраве и на кръстника, и на кръстничката! А сега искам аплодисменти за свекъра, за Меко, който ще поднесе вечния огън до края на своите дни на младото семейство и го предава вечния огън, топлината. Един нека се приберат копило, този огън от Белгия, Чаков, копило ще отиде този огън. Бъдете живи и здрави, Меко и вашето семейство. Булката, ако обича, ало, булката, вземи вечния огън и топлината във вашето семейство. Аплодисменти! Благодарим на оркестъра. Ама нещото и вино в горчига, Алиба. Горчиво за младото семейство! Горчиво! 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 Стоп, стоп, стоп! Фалшиво ми се видя. Горчиво! Горчиво! Аки не маско. А сега горчиво искаме за кръстника и кръстничката. Горчиво! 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 Айде кръстник! Отакер да фалшиво обаче нищо. Нека бъдат живи и здрави. Има ли друго? Благодарим на оркестъра. Благодарим.